Лоша шега. Това е градчето Аеторо, където вълните се разбиват в бетонни тухли, дървени стълбове и разрушени къщи. Животът на жителите на града се е преобръщал многократно, тъй като с годините морето поглъща по-голямата част от населеното място. Аеторо, известен още като Щастливия град, е основан през 1947 година като утопична християнска общност. Виктория Аруоло, пенсиониран държавен служител, споделя, че е живяла тук през целия си живот и въпреки трудностите не мисли да напуска родния си дом. Повече от две трети от Аеторо е обхванат от тази морска ерозия. Мястото, където се намираме, е ново селище, а старото бе отнесено от морето и ако погледнете къде е морето сега, това е центърът на някогашния град. Останките от потънали сгради носят белезите на неумолимото настъпление на морето, което откъсва бреговете на общината. Хиляди хора вече са напуснали, но много други са решили да останат. Стивън Тунлезе губи препитанието си, когато магазинът му за дрехи е съборен от прииждащите вълни. Тунлезе казва, че е загубил инвестиция равностойна на 5500 долара в морето. Сега той се приспособява към бързо идващото бъдеще. Той вече ремонтира лодки от фибростъкло. Ще остана в Аеторо, защото това е земята на баща ми. Това е наследствена земя. Изследователите твърдят, че за изчезването на Аеторо са допринесли няколко фактора. Една от основните причини е подводното сондиране за нефт. Комисията за развитие на делтата на река Нигер, която представлява правителствен орган, който трябва да се занимава с екологични и други проблеми, причинени от добива на нефт, не отговори на въпросите на Associated Press относно усилията за защита на бреговата линия на общността. Експерти обаче споделят, че трябва да се предприемат спешни мерки, тъй като според тях ситуацията е критична.